Ние се завърнахме и това е къщата, да го направихме така и сега да си вземем ресурсите от такова. Да, е така го направихме си една ограда. Да ходим по него, Да, не се върнем. да, не се върнем. Тук, ако не помните, намерихме спаунер на скелет. Нещата от честа да се взехме там. Да. Вие как се върти, много смешно. О, ти да видиш ендерманите толкова високи и така се въртят. Направо. Да падна. И готово. Бах се върти. Ма да, брат, ще върти. Остави си нещата в честа. Той ми се връща кръвта. Вие как ми се връща. Аз все магнезираш. Да. Имам ли място за чест? Да, и за карта. Така малко да подиквам се около дървове и ползвам там двата стака за Къщата. Да, за къщата. Тя не е от най-големите и най-красивите, които Е, сме правили, но за начало. да, за начинаещи е много хубава. Така, трябваше да ви покажем как се прави, но извинете ни. Като намерихме този спаунер, сега ще направим една ферма, като намерихме този спаунер, какво си? Много неща станаха и Да. трябваше да бързам. Така. Туп. И така. Така. Да сложим масички. Сега врата. Две. Тук ще видите как се прави. Ако не знаете. За начинаещи, може да не знаете. Сега е пещи. Да се печем. Направи две или три даже. Виж. Половината. А, не, тук беше... Тук си Имам много дърво. Да, а тук си изпечи тия пилетата. Да. И късно. Да. Ти тук отпред хора, и тук отпред, ето вижте една кокошка, има и други там спамчи много и са на стрелица, ето тук отпред ги са. Сложи една портал, ти иска да излезеш когато ти трябва. Тя как се правиш? Ами, значи вземи пръчки, направи пръчки. Да, ти имаш. Сложи ги така, като се прави бутушките с това, като бутушките, нали? И по средата го запълни с дърво. Да бе, гледам, че така се правиш. Аз пък къв съм тук. Френсгейт! Забравя се. И така. Дай да разгледай яйца. Няма да има яйца. Нощ. Да сериозно ще ти. Ако искаш, направи се фермичката, да можеш да привлечеш кокошката после. Да бе, после ще гледам. После аз трябва легна да спим, не всяка легна да спим. Ей, тия точи ще ги взема с тия къщи. Искам, ето, тук. Дай пак ти вече. Чакай, така е по-важно. Да, обаче и въглищата ги направи на торчове, защото не трябва да мината. Въглищата.
един айрон меч, една айрон кирка. Добре, не съм тъп. Вече не търсиш свършта, сега да не спим. Искам да ще правим друго. И отново се не. Вижте какво ще се постана. Пак не се полезна зона. Ако няма къде. Сега какво ще помахнем? Ето има яйце. Мъчата. Мъчата да внася зъбите. Може да се ползва коска. Това е бил кокошката. Къде има яйца? Аре, посади се спади. Посади. Ще си посадим мотика, ще Ами, направим. нали можеш да таковаш? Нали в нея ще ги привлечеш да си ги таковаш? Добре, сега. С едната ще ги прилетим. Не. Не за това ти говоря. Да се посадиш. Да стане това на Но и това ще правя сега. А, къде и е? дръстиката да ни. Дръстиката ще взема спокойно. Добре, айде му. Така, мотицикът му ще ви покажем как се прави. Как се прави мотика. Да, тя е трудно се съда. Тук му ще ви покажем как се прави мотика. Това няма какво. Да, тя е лесна. Так му сляхме до водата. Знаеш ли, че водата може да напои 4 купчета на страни? Не знам. Да, тук ще ми покажем. Само трябва да цъкнем. Ама сега не е така майче. Ето тук като намерим. Той може и да О, още семена. Той може и да е на пръст тръстиката. Да, знам. Моркови. Обещавам ви, че ще намеря от някъде, си не знам откъде, но за другия път ще има моркови, диня и тиква. То от зомбитата да пада хем. Да. От зомбитата да падат и Само моркови и как падна. картофи. Само как падна. Се едно го пика. Това там има тук пак. Това пак на мина. Опа. Да. Помни, че е вода. Ох, не може тук да се удавиш. Как ще се отдави? Абе се удавиш! Как му го щупиш, ти ще се отдавиш? Ми се удавиш на две такива. На две такива се отдава. Так му на други. Ей, такова. Ето това. Не, бе, имах предвид. Не мината ми такова. Сети. Като набавим тикви и дмитки, там захар, ще направим... Пайове, бисквити, такива работи. Да. Торта може да се направим. Да, е торта, ама с торта и трябваше. Да, торта трябва. Ще намерим някакво пътешествие, ще направим. Ето, яйце. Добре, не съм. Добре, Още малко. Трябва да ни изчезне. Добре, не съм. Тук трябва да се направим. Ай, карай, разходи се там. Да, ще направим някакво пътешествие. Като дойдат някакви зомбита, ще вземем моркови, работи. Да, картофи. Да, и айрон може да се падне и злато, и Да. може да се падне от него.
диаманти там не могат да попаднат. Дишаме 9 яйца. Много е. Да, и трябва да Просто намерим не. типа. Така, Дали ще вземем само около. не трябва. Така, Да видим и да. после ще правим тази спикера, че сега не ми занимава. Не, няма ли нещо друго за печка? Камък Направо. не, камък не. Какво ще правиш? Бронзи. Наградник ли е справили каска? Ами, не знам, наградник няма да ти трябва. По-хубаво бутушки, защото ако фаниш такова, или ако какво искаш, не знам. Все прави. Не ти истина. И сега тя да си ги бъде към ако искаш. Не знам. Ще трябва да направим на... Е така, стълбички ще направя. Е сега ще. Игор се. Не, Вот. Ще идем. Така сега. Така. къде трябва да сложим на кутия. Не, добре. Не те ли ги дай? Кончи. Чекай. И така направо стълби трябваше. Яла! Много трябва да направим на Iron брата. Чакай, колко Iron има? 11. Да, изтъкна да отпадне. Все пак. Много по-добре. Не, докато ще по-дебели. Така. И сега, какво ще правим? Айде идем на... Чай, колко време стана клипа? Дай да си направим мечовете... 13 минути. Добре, дай да си направим Ще направим. мечовете с тези работи. Мечове. Меч, кирка и брат. Много яко изглежда Iron меча. И покажи им как се сяда с него. С Iron брадата. Ай се тек. Да. За тези, които не знаят, Може да се Iron сяда. да върху стълбите. А, не, това е сам сървър. Сам сървър? Да. Да. Някой сървър. Да. Ще си дали ще меча активно. Кой ще трябва? Пътешествие. Какво искаш да намерим? Нека да обиколим малко. Може да намерим някой гъри. Не гъри, ми. Оф, няма да ходим всяко стамина. И вземи си стара. Да. Да си направим глава. Къде са ми кошка? Вземи... Не, брат, вземи това. Глухарче, чуй стига. Комбинирай. Нали трябва и брони също бъде. О, ми. Е, да си я набавя.
Не, бе, и Кирилова ще направим. Какво може да направим? Кирилова? Да. Много важно. Са, И тук можеш да направиш. няма да ги такова всичките. То Да ги смесиме. другата ще прави едното може да ги смесиш. Смесваш ги тия, другите ги правиш на колено. Ай, пеше ги те. Стана оранжево. Така нищо няма да стане. Трябва ти... О, така нищо не става с оранжевата, не може да се комбинира. Вземи такова, отрепи някаква сепия за такова. Браво, кокошки. Много добре, забавайте. Даже една къса. За което. На ти, марша, Защото марша, водата може да марша. Много е. Аре, добре. Скача. Като трябва на стил. Айде сега. Да, Стана да. стил. Стана стил, пак към две. Един късак. Не, си направо сложи бутушките. Ако искаш черно да са. И сега... Вземи ги да. Не може ли е така? Може. Ма дай с червеното. Дай с червеното, по-яко става. Не бе, само червен и не червен. А. Пак съм също. Сложи... Да, да. Тази вечер. И да се спиши по това. Ето трябва да направим наистина. Не. Не, аз искам да наберя. Така, това е добре. Само трябва и около къщата, обаче после да осветим, защото после да се спомня зомбита. Еле, да ги избегнем тези зомбита, че става. Да. Това беше горе-долу от клипа. Следващия клип обещахме ви, че ще има Да. много други неща. Да. До И скоро. до